Добро утро, влак! Часът е 4:30. И аз отново отивам към летището, защото този път ще пътуваме до Маракеш. Между другото, не обръщаме внимание на какво се случва по лицето ми. Това ще бъде прикрито по-нататък. Просто не обичам да нося грим, когато пътувам. Така че това ще бъде визията. И като казахме визия, ето го и аутфитът на Юнио. Бежев панталон с бяла блуза и златни бижута. Тут това не се вижда. Ето ни всички вече на летището. Как се чувствате? Изморени. За спаде. Всички лорчето я няма. Да, верно, още не сме. Лърчето, ето лърчето, е там. 5 от 6. Не се вижда. Плаща си в момента лърчето. Ще я покажа специално отделно. В момента ще се качим на самолета. Ние тримата сме предната врата. Другите са някъде отзад. Те седнаха вече сигурно. Да, чак е празно. Ние те първа се качваме. Излитат без нас. Примерно. Влак кацнахме. Сега останалите тези лърчета ще си купуват карти. Аз вече си взех онлайн и работи. Ще ви покажа малко от марокканското летище. Шофьора ни. Този с качулката. Шофера. Ето там, ако виждате Макдоналдс и KFC има. Там ще ядем най-вероятно. Оставихме си багажите. Ето ни. И тъй като все още не може да се настаним, вижте котката, сега много рандъм, мама. Това, което тръгнах да казвам е, че най-вероятно ще отидем или в Макдоналдс, или в KFC да ядем. Така хубаво да започнем марокканският ни ден. Между другото, не ме гледайте, че съм с дебело яке. Навън е реално много топло. Ето, останете така. Дойдох в Мароко да гледам котките. Примерно. Отвикна се. Аз си взех ето тези бисквитки, които между другото са много вкусни. Много вкусни, много ме харесаха. За много ефтини. Да, на лорчето, за пантата и бисквитките 7. На мен за тези ми взеха 8. Това беше 3,50 водата. Ама говорим в дирхами, нали? Да. Така, да. 70 стотинки. 3,50. Добре, ще му платя на Прибрахме се този да поспим малко и сега отиваме към градината Маджорел. Нали така? Да, точно така. Да. Всичко е супер. Отиваме натам. Успяхме да дремнем 20 минути примерно. Тук се разпада блока, едни ремонти правят тута работа. Да, има ремонтна дейност, но сега си чакаме Uber-а, който ще ни откара до градината. Мога да ви кажа, че тук е изключително красиво. В смисъл, гледай какво се случва. Аз съм в шок. И така тръгнахме от градината, ето ги останалите.
И в момента отиваме към Медината, където най-вероятно ще вечеряме, ще гледаме залеза, защото в момента часът е 6:10. Ще вземем марокански автобус и отиваме на център. Крис се опитва да намери спирката. Надяваме се да я намерим. И ще се включа отново от Медината. Влог. Как се пресича в Мароко? Кажете как се пресича в Мароко. Рисковано. Не се. Буквално пешеходците нямат предимство. Е така изглежда пътя. И ти просто тичаш. И се надяваш да не те бутне нито кола или мотор. Тук правилата за движението не се спазват. Правят си обратни завои където искат. Тук ще един с мотора мина през островчето. Гледате ли сега? Гледайте. Окей. Половината го минахме. Пак е зелено. Къде е твоя рейс? Окей. Това не беше толкова екстремно, просто трябваше да снимам пресичането ни преди малко. Големия булевард, как тичахме и просто се молите нещо да не ви бутне. Линия 11 търсим. Май е този рейс. Влог, не ни е скучно. Не дойде автобуса. Нямаше рейс. Гледайте какво става. Виждате ли? Виждате ли пешеходната пътека? И ни спират. Фейк ли са стереотипите за Африка? Ами малко са реал, не знам. Не знам къде се озовахме помощ. И в момента сме в таксито. Решихме, че няма да ходим на площада, а ще се прибираме обратно в Airbnb-то, където ще хапваме KFC. Ще опитаме да убедим останалите да хапнем KFC. Те нямат избор. О, да. Ще ядем KFC, няма друг начин. Да, такъв беше. Така се промениха плановете. Първият ни ден. Малко мога да ви кажа, че аз се наситих на Африка. Повече няма да се върна. Никога. Здрасти, влог. Слушаме Наско Колев и Мария Илиева. Песента свърши. Останалите хапват. Ние все още не ядем, защото нашата храна все още не е дошла. Аз съм все още с яке, защото в апартамента е студено. Кой да предполага, че в Мароко е студено? И искам да видите, е така си греем. Горе в спалнята съм сложила климатика на 31 градуса и съм затворила вратата, така че дано се сгрее за вечерта. Добро утро, влог, ден 2. Положението е страшно, всички бързат. Кажи как се чувстват всички. Добро утро, overstimulated. Точно така. Крис цял ден обикаля и повтаря на всички колко сме overstimulated. Това е думата на пътуването. Вижте какво става. Някой там има проблеми. Помагат му, горе се обличат, не сме закусвали. Шофьорът ни идва. Никой не е готов, освен Крис. Ето го, той вече чака. Добре, че ви събудих рано. Да, той цяла сутрин буди всички хора. Около 20 градуса горна задължително. И ще се включим от бушчето ни на път към... Кой град ще ходим? Есауира на Атлантическия океан. Да, ще се включим, когато сме в автобуса за към... Есауира. Ето и аутфитът на деня. Това, дълга. С черната листа, кафявата ми чанта, златните бижута. Влог. Ето Маракеш сутрин. Птичките пеят, слънцето грее. Много е красиво. Вече сме в автобусчето. Останалите са отпред и предстои много готина екскурзия. Надяваме. Ето ни и на първата ни почивка, и последната. Чакай, ще умрем. Не, после ще сме в града, говорим за последна почивка, е така да спираме.
Сега ще ви покажа как изглежда. Вижте го магазинчето. И навън. Мале, много е хубаво тук. Да го готи. Оттам се гонят кокошките. Байландо! Влог, искам да видите просто къде се намираме и къде ще закусим. Ето ги патетата. Да. Ето е градината. И ние сме ето тук. Чакайте, ето това е нашата закуска. Ще ядем точно по-марокански. Просто е много готино. Аз в момента съм overstimulated, обаче от хубавия смисъл. Ето там има и щраус, ако виждате кремата и там. Ето го. Но не се вижда много добре. Някак си малко ме е страх да отида там, защото... ето го! Ето го там влог. Не мисля и чак до там, защото има прекалено много гъски. И малко така ме е страх от тях. Но ето го щраусът. Не мога да тръгнат без нас. Така, втора спирка сме. Спряхме на малко пазарче, което е жени произвеждат арганово масло. И то реално е направено от държавата, за да дойдем просто да ги подкрепим в това, което правят. Най-вероятно и аз ще си купя нещо. Така че ще видим. Пробваме от техния чай. Който между другото е много хубаво. Много ме пробвайте. Много вкусно. Аз пробвах от меда. Беше много хубав. Ти кое пробва? Меда. Взехме 11 червила. Май малко прекалихме. Книгата. Да, смисъл да кида. Аз имам... И така, в момента се намираме в града, който така и не мога да му запомня името, съжалявам. Крайбрежната е ето там, после ще се разходим. Сега ще влезем в Медината, която ще ви покажа как изглежда. Медината в Маракеш е оранжева, в този град тук Медината е бяла. Не знам дали чувате вълните. В момента сме в Медината. По тесните улички. Гледат дрежки и панталони. Крис е overstimulated. И гладен. Защото е гладен. И така горе-долу върви нашата разходка.
Ето тук ще седнем и ще хапнем. В момента оправят масите. Хапваме мароканско хлебче. Като стартер. Между другото е много хубаво. Тя ми вика, съвет, усмивка и казваш не благодаря. Леко е безвкусно. Така просто. Чайка да. Леко е безвкусно, но overall е хубаво. В момента пазаруваме. Лърчето се договаря да си купи панталон, като моя. Ще сме еднакви. И Лърчето си купи, айде. Отиваме горе. Имаме панталони, които най-вероятно утре ще носим в пустинята. Хайде горе. В момента се качихме на крепост, от която най-вероятно ще можем да видим и да, вижда се морето, може да се направят снимки. Може да паднем. Ако не внимаваме, да, сега ще ви покажа влог. А между другото ние обядвахме ей там, преди малко. Наснимахме се горе на крепостта. Сега отиваме да се поразходим малко на крайбрежната и скачваме отново в автобуса и потегляме обратно към Маракеш. Ще пипнем вода от океана. Наштракахме се и на крайбрежната. И понеже часът в момента е 4 без 10, отиваме обратно към автобуса, който ще ни отведе в Маракеш. Честно казано, не ми се тръгва от тук. Много повече може би ми харесва от Маракеш, но няма какво да се прави. Връщаме се към другата цивилизация. Отново спряхме на бензиностанцията, като от снощи и ето ги останалите животни, може би ги чувате. Ами влог, оставиха ни така на улицата. Не го преиначавай, знаем къде сме, били сме тук. Аз не знам, че сме тук. Ние знаем, ние сме добрите екскурзоводи, спокойно. Ето Бог е това. Да, това е нашия. Окей. Успокоих се, защото помислих, че ни дропнаха някъде в Маракеш. Много си пралечиш. Колко си обестигнете, май? Аз живея за драмата, не знам какво ми говориш. Кристе първа ме опознава, той не знае, че аз съм драматика с хек. Познавате ли се? Познаваш ли ме въобще? Не сме се виждали отдавна. Но да, сега намерихме си квартирата, отиваме натам с целия пазар и всичко. Да, има червила. Кристина купи 5 червила, не знам какво ще ги правим. Не са за мен. Дали? И след малко излизаме за ресторанта, като ето това е питчека с златни бижута. Това беше блести. Ето тук имам пак ците. Прима. Между другото, това е от банята. Мивката. Се опрях се на мивката и се намокря. Но, чисто. И ти ли го направи това? Да, Лърче, внимавай. Да. Страхотно. Мокра е мивката. Не те е Лърчето. Оправяме се и след малко тръгваме. Влог. Пред заведението сме. Чакаме Кристиан да дойде с нашата резервация, понеже нашия шофьор дойде по-бързо от техния. И ни посрещнаха, покажи как ни посрещнаха. С червен килим, вижте. Малко мръсен, ама ще им го простим това. Ще им го простим. Под цялата прах е червен, обещавам. Уникално е. В момента си чакаме храната и веднага, щом дойде, ще ви я покажа.
Влог. Не може да оправим сметката сигурно 10 минути. Да, чакай. Къде завърши Крис? В Америка завърших с 3. В Америка завърши с 3. Pre-calc, introduction to pre-calculus. Май 70%, 80%, България е 4. Седмото от него, да. Значи съм прав, да. Току-що излязохме от ресторанта. Ето ни всички. Успяхме да платим. В момента е 1 часа и сега ще си вземем кола и си отиваме в апартамента. Така че... Ние сме с такси. О, ние сме с такси! Яко! Чао, оставаме. Другите, ние тримата отиваме в таксито. В момента сме в фоайето на стълбите, защото останалите все още ги няма. Казаха, че ги гони такси. Не предположихме, което беше логично, че ние ще дойдем първи и не взехме ключ за апартамента. Което значи, че в момента сме заключени на стълбите и не може да си влезем вътре. Колко готино! А часът е 1:30. Прибрахме се. Ето ни почти всички неща. Ама не беше много лесно. Лърчето я няма не защото я взеха, защото се къпе горе. Уверявам ви, че и тя се прибра жива и здрава. Да, ще отидем, ще си вземем душ, ще се оправим и ще си лягаме и ще се видим утре сутринта влог. Добро утро, влог! Днес снимам малко движение, защото закъсняваме, спахме прекалено много и беше просто цялата сутрин. Бонжур! Но пък сме с традиционните марокански панталони. Да. Може би ще ви ги покажем по-добре по-натам, защото шофьора ни чака. О, да бъде топло! О, супер! Влог пристигнахме пак преди останалите. Искам да видите какво се случва. Естествено! Да, тук дава много Калифорния вайбс. Да, сега ще ви покажа. Само чакаме лърчета да дойде и ще ви покажем как крите сме еднакви. Също така влог, не знам дали не го споменах, но днес имам рожден ден! Честит рожден ден! Ставам на 19 влог. Влогче, намерихме се. Ето е цялата банда. И в момента се отправяме към най-големия базар. В смисъл, просто вижте какво се случва. Чуват се тоновете на Маракеш, ако мога така да го обясня. Влог. Виждате ли къде е влог? Насред най-голямото... Да. Кобра! Виж как я държи! Вижте откъде си взеха сокчета. Влог. Взехме си златни гривни и ще ни гравират с имената на арабски. Да, и даже успяхме да спазарим 10 дирхама надолу. 10 дирхама надолу. Трябва малко практика и... Ама не, то реално от всяка свалихме по 5 дирхама от моите и 5 дирхама от твоите. Нищо, нас не ни би в тая работа, ама си взехме гривни. Нищо, от следващите пазари ще се по-добре. Точно така. Тя моята гривна и тя на Николчето. Чакай. И сега, какво ще правим, Николче? Ще ходим за колани, за кърпи. Да, ще се пазарим с нея за колан. Колана не е на 100%, ако го дадат, ако не, без колани. Живи и здраве. Точно така. Ама двама ли? Не, стига. Влог тук ще купихме от Взехме се шалове! тази будка. От този дядо си взехме шалчета. Моя червен. Тук имат черни. И не знам какво се случва тук. Вижте тези неща за мен. Чакайте да видите какво се случва. Влог, в момента сме в едно магазинче, пазаруваме. Аз купих доста неща, за което съм доволна. В смисъл не са за мен, за подаръци са, но
Но добре станаха нещата. Продавача ми пя честит рожден ден, което беше много яко. Трябваше да го снимам, ама в момента на нещата се случиха. Ми е гривничката. Много съм щастлива. Просто сега искам да хапна преди пустинята и ще съм... Медината влог. В момента много бързаме. Защото малко се успяхме сутринта, не сме яли въобще. Имаме 20 минути да стигнем до пикъп спота за пустинята. Ние не сме яли нищо, в момента сме в ресторант, поръчахме си салата, защото това е най-бързото. Все още не е дошла, сигурно ще ядем за 10 минути и ще тичаме натам. Много exciting. Много приятно, да. Много се надявам да не си пуснем само екскурзията и всичко да бъде наред. Чувствам като Исус, дай хляб. И така. Ситуацията е страшна. Тичаме. Не, хора. Ужас. Влог. Качихме се на бушчета. Изключително топло е. Тичахме, панталоните ми едва не паднаха пред целия площад. Влог, малко контекст. Спряхме за почивка преди да стигнем пустинята. Пак имаме чай. Здраве! Да, здраве! Ама аз май е топъл, така че може би ще го изчакам маничко и да ми се разтвори захарта. Влогче, мисля, че пак убедихме да си купя. Купих си 2 арганови масла. Влог малко поправих нещата, защото ме беше мотел Алибаба и 40-те разбойника. И колко разбойника, Крис? 50-те! Не, друга е цифрата. 40! Да ви покажем еднакви панталони. Трите сме мачи. Влогче. Аз съм на Камила. Чакай. Дадоха ни шапки да не ни се отцвети косата. Абсурд! Влог, хапваме традиционна мароканска храна. Знаете дали ни харесва? Не. Само ще ви подскажа, ще ядем KFC после.
влог. В момента сме отново на площада и правим една вечерна разходка. След уникалното шоу. Шофьора ни даде да сме диджей. Много як шофьор. Опа. Аз без теб. Влог, като казахме, че ще ядем KFC, не се шегувахме. Много обичаме. Добро утро, влог от последният ни ден в Маракеш. Приготвяме багажа и ще излезем за последна разходка и после се отправяме към летището. Крис трябваше да вземе инстаграма на момиче и не го направи и сега ще си понесе последствията. Нямаше на кого, не бяха леко големи. Имаше много, имаше Убеден много. съм, че мароканските затвори са много Хайде приятели. сега ти да говориш. Не е успешен в твоето предизвикателство. Сега си длъжен да поемаш наказанието. Което се разбърква на масата. Обърни се. Обърни се. Добре, това не е толкова. Между другото, влог днес не направих outfit of the day, така че сега ще ви покажа бонжур. Ето. После може би ще покажа по-добре. Влог, че е забавна история. Нас ни оставиха на едно място, другите на друго. Сега сме вътре в Медината и трябва да се намерим. Да се намираме в училище. Медресе Бен Юсеф. Да. Ислямско училище. Ислямско училище. Ето къде ще хапваме. Това е гледката. Марокко. Така ли? Правим си парфюми. Това е парфюма на Николчето. Тук е моя парфюм. Ванилия и кокос. Ето тук си направихме парфюмите. Какво си направи с кокоса? Уникален. Казваме чао на Airbnb и тръгваме към летището, защото шофьорът ни чака. И така, влог. В момента сме на летището, след 3 минути се качваме на самолета. Това беше всичко от цялото пътуване и може би ще добавя кадри от самолета, ако имам такива, ако не... Много ни хареса. Да, беше много. Ако не, чао влог! Ще се видим следващото пътуване.